така празнично ни е и сега отиваме на един празник. Ще видим Мартина, може би, всеки момент. Тя е на една снимачна, защо има торта пред нея. Сега ще разберем. Марти, здравей! Здрасти на нашите зрители. Ако се чудите защо изглеждам така и има тази торта пред нас, сме дошли да изненадаме Борис Дали за рождения му ден. Така. Той в момента снима нов филм и вътре репетират, затова влизаме да го изненадаме. Вече го виждам. Здравей! Честит рожден ден! Знам, че се влиза в песен, тъй като не можем да пеем. Ти пожелаваме от името на целия екип. Честит рожден ден! Бъди здрав! Винаги е така успешен. За съжаление, няма ще те пропусна, но пък мога да дам думата на теб да му пожелаеш нещо за рождения ден, тъй като ви прекъснах. Изненадан съм много, браво! Много ти благодаря! Мерси! И нас ни изненадахте. Ми какво да му пожелая? Борка, да си ми жив и здрав, да се срещаме по-често на снимачната площадка, да направим някое парче заедно. Ето и Фънки тук и той ще ни подкрепи. Мен, да. Много здраве, щастие и късмет. Защото ние горе деца се изтрепаха. Да. Нали? Те също са били щастливи, ма какво от това? Така че късмет. Много. Здравей, Борка. Най-обремия актьор, така че. Оставяме тортата да не пречи и вече искам да те попитам какво ти искаш да си пожелаеш за рождения ден. Винаги да има покрай мен такива хубави и приятни хора. Истински, това е моето желание. Здраве на първо. Да кажем все пак защо сте се събрали и тук снимате нов филм, какво можем да разкажем за него? Ми, Пето го режисьора и той може да каже някои неща, ама според мен е наистина много интересна тема и целият сценарий е написан много хубаво. Актуално. Актьорите просто са невероятни вътре. Така че мисля, че се получи нещо много интересно. Така политически екшън. Цената на властта очакваме по кината. Премиерата ще е скоро, може би след месец и малко. Така че радвам се, че се срещнахме тук с това младо момче, което му е дебют и се надявам да направим един добър филм. Сигурен съм, че не можем... Да. Че не можем да издаваме много за филма, но можем ли да кажем поне какви са вашите роли там? Не можем. За съжаление, това е тайна. Ако ви кажем, трябва да ви убием. Няма как. Какво ще кажете за Сталинга на господин Фанки? Чудо невиждано, казал. Публиката, както т.е. зрителите, ще умрат от смях. Аз с костюм. Просто не е истина. Отива ти, отива ти. Благодаря много. Много благодаря. Дали па да не сме настаяла? А ти как ще празнуваш рожденият си ден? Еми, тото... Нищо не е донесъл. Нищо не съм донесъл. Малко сокче ги черпих само. Малко сокче. Така аз не планувам много. Каквото дое по течението се пускам и както се развият нещата така. Моля така настрани да си го вземете, защото си имаме... Имаме си го, благодаря. Бъдете, че имаме да снимаме. Действаме. Да. Кой е бил най-запомнящият се рожден ден твой до сега? Мисля, че около 30 годишнината, когато правих, тогава беше много весело, защото имахме участие с Константин Илиян, може би и някакъв концерт ли беше, не мога да се да бяхме всичките заедно изпълнители. И беше много весело, наистина. Три дни, помна, че три дни го празнувах. Бях Пловдив, оттам на Карлово отидох, пак е така изненади, торти хората ми донасят. И много беше весело. Три дни с Трилбик. Три дни с Трилбик. Вие имате и нова песен. Имаш ли забавна история оттам, отзад кадъра на новата песен с Константин Илиян? То всъщност там няма незабавен кадър, така всичко е забавно. Ние събирахме много пъти да правиме песен. Обаче събираме се, докато си разкажем историите, всеки къде е бил, какво е правил. И то свърши деня. И айде, пак не може. И така 6 години. Обаче тук наскоро се събрахме и казваме... Какво казва? Марти, Марти нещо прекъсна, мила. Малко не съмнявам, Марти, как спря камерите. Не съм е с Борис, дали?
Технически проблем, ми казват колегите. Ми, ако успеем да възстановим след малко връзката, ще чуем продължението на разговора. Не, аз съм шокирана. Фънки в политически филм. Фънки с костюм. Борис Давидов, аз съм шок. Аз съм го виждал никога. Познавам го от 30 години, може би. Много си беше добре. Добре беше. Да, наистина. Добре беше.